Team Boom Fest става на 5. Ела на фен среща, запознай се с любимците си на живо и стани част от най-взривяващия концерт. 17 и 18 август на Морска гара Бургас ще те очакват Торино и Пашата, Криско, Атанас Коле, Боро Първи, Вирго и Емил ТРП, Йоан Петър, Дени, Мексън, Изи и още много други. Не пропускай! 17 и 18 август, Морска гара Бургас. Входът е свободен. Аз ще бъда там, а ти?